Бетон. Отиваш от бетонова дела и казваш. Ами утре сигурно ще го пусна. То до колко време искам да те питам престига? Не, донесете ми, докатайте ми 5 кубика или 6 кубика или 8 кубика. Няма значение колко же. Не. Докарайте ми 6 кубика или 8 кубика бетон. За камън. Или кля. Или тапля. Да знаеш му клятелю. Така казвай. Да напля. Докарайте ми. Да, ще ти запиша. Кля. Ти ще правиш поръчка. Татра, ма, кама, бетон, да знаеш. Просто ти го казвам, да знаеш. Когато подлечваш бетон, какво да кажеш? Това са мои думи. Да знаеш. Когато подлечваш филд, казваш така. Докатайте ми един камаз или един краб филд. Ете ти го носят. Е така, приятелю. Просто е така, искам да те... Просто е така, искам да ти кажа. Или като отидеш в кариерата, закаш донесете ми един зил. Чакал. Или... Или един камаз пясък. Или един черлосен